Говорим с капитана на ЦСКА Тодор Янчев и естествено въпросът е защо подкрепяш кампанията 100 сърца за ЦСКА? Първо, защото не ми е безразличен не само волейболния клуб, като клуб на ЦСКА марката. Просто всеки един отбор, който се опитва да прави нещо в тези трудни времена, е много важно да чувства подкрепа. Независимо дали става за ЦСКА, за Левски, не трябва да делим клубовете по клубове. Просто наистина специално за ЦСКА волейбола създадоха един много добър отбор, който и ние като футболен клуб доста пъти ходихме в залата и ги подкрепяхме. Играха Шампионска лига, сега пак играят, но трябва да се помага с всичко. Като не можеш, ние сме от хората, които няма как да извадим пари, не разполагаме с такива средства, но с нашата морална подкрепа изразяваме подкрепата си към тях в този труден момент. Смяташ ли, че една такава кампания, която се прави за първи път в България, би могла да успее? Искрено се надявам, защото българина е доста като цяло е добър човек и мисля, че има нужните хора в България, които разполагат с тези средства, просто не са взели това решение. Надявам се ние така като по-популярни хора да влезем в душата и сърцето на някои от тези бизнесмени, които да вложат средства в волейбола. Не е като футбола, но също е доста хубава игра и това лято не случайно на Олимпийските игри изпитвахме такава гордост от нашите волейболисти, което имаме и цисикари, които играят в този национален отбор. Така че не само когато победите съпътстват даден отбор, било то национален или ЦСКА като клуб, тогава да искаме с тях популярност и да си правим реклама. Просто трябва да се помага всеки един момент.